PPG Lawyers, Law on the go! Здравейте! Ние сме адвокатска кантора PPG Lawyers. Нашият екип се занимава основно с регулаторно право. Това означава, че юристите ни са тясно специализирани в специфична област на правото. Например, защита на личните данни, киберсигурност, конкуренция, защита на потребителите, обществени поръчки и други. Идеята на този подкаст дойде от желанието ни да предоставим на бизнеса една по-лесно смилаема и по-прагматична информация за това какво да очакват от законите и какви рискове дебнат в морето от регулации. Епизодите ни са кратки и предоставят информация за най-актуалните в момента законови разпоредби. Обобщаваме основни правила и лесни стъпки за предприемане, когато бизнесът е изправен пред дадена регулация. Епизодите имат за цел и да предоставят на дружествата един практичен подход и съвети как да се справят с изискванията на закона, така че това да не тежи на дейността на дружеството, а също така и всички служители да припознават регулацията като своя отговорност. Отделните теми са подбрани и с оглед тяхната актуалност, като се стремим да превеждаме на езика на бизнеса тежките европейски и национални законови текстове. Ако вие самите имате идеи за теми, които ви интересуват или затрудняват в ежедневието ви, можете да ни потърсите на нашата официална страница ppglawyers.eu или в социалните мрежи. Пак пишеш на нещо. Подготвяш се, гледам. О, Мария, здрасти. Ами, сега като ми е лайт мотива подготовка, знаеш, че подготвям се и аз за днешния епизод. Днес ще си говорим за кибератаки и нарушение на сигурността на информацията и без подготовка и от моя страна няма да стане. И това не е ли IT работа? Ами, много ти благодаря за този въпрос, както е модерно да се казва, защото това е непрекъснатият спор и вече кауза на нашата кантора да обясняваме, че IT сектора не си говори с юристите, когато се справя с тези проблеми и сега ще им се караме. Естествено, че и IT работа, но и ние имаме какво да правим. Сега това е голямо клише, че една кибератака не е ясно, не е въпроса дали, а кога ще се случи, но и ние спокойно можем да го употребим, защото в днешно време няма 100% сигурност. Ами да, и какво виждаме ние напоследък? Ние сме, например, ISO сертифицирани или имаме страхотен cyber security екип, но не знаем какво да направим от гледна точка на правото, регулатора, който ще ни пита какво е изтекло като информация и така нататък. Което е сериозен риск, в крайна сметка. Какво трябва да се направи, за да се подготви една компания от гледна точка на правото? Да, точно за това ще си говорим днеска, какво трябва да направи, защото една такава подготовка, всъщност, както сме видяли в нашата работа неведнъж, спестява доста разходи на хората. И ние, колкото и да ни се иска да смятаме, че е така, не сме вездесъщи и не можем да помагаме винаги, когато липсва каквото и да било разбиране по темата. Сега, говорили сме вече неведнъж и когато спазваме каквото и да е регулаторно съответствие и когато се подготвяме по GDPR и Закона за защита на личните данни, че подготовката е свързана с определен набор документи. Но това, което не става ясно винаги,
и което действително повтаряме много често, е, че тези документи трябва да заживеят своя живот в компанията, трябва служителите да са запознати с тях и трябва в буквален смисъл да тренират по тях. В тая връзка, нашия днешен епизод е едно чудесно начало за вътрешен тренинг на вашите служители, за да разберат какъв е минималният набор от реакции, когато в компанията се случи нарушение на сигурността на информацията. За да разберем днес какво е въобще информация, кога говорим за лични данни, кога говорим за просто друг вид информация, кога говорим за търговски тайни, ноу-хау и как да спестим рискове на бизнеса, свързани дори с прекъсване на дейността на бизнеса. Добре, какъв е ефективният план за подготовка, за реакция? Ефективният план всъщност включва 6 стъпки, които трябва да следваме, за да може накрая, като стигнем до последната, бързо да можем да излезем от ситуацията, да реагираме и да знаем какво ни се е случило, за да не настъпва хаос. Тези 6 стъпки всъщност включват и самата подготовка за реакция при инцидент. Това е първата стъпка. След това вече като се е случил инцидента, трябва да идентифицираме какво ни се е случило, да се опитаме да го ограничим максимално бързо, на следващото място да ликвидираме последиците, да се възстановим от неприятният инцидент и задължително последната стъпка, какви са научените от нас уроци, за да не ни се случва точно това по същия начин. Разбира се, вариантите за кибератака са много най-различни. Няма да навлизаме в тази тема. Дали говорим за фишинг, дали говорим за ransomware, т.е. иска се откуп, подкраднати са ни данните. Вариантите са най-различни. Точно за това започваме с първа стъпка подготовка, защото най-малкото всеки трябва да знае към кого да се обърне вътре в организацията, ако се случи нещо такова. Отново, да подчертаем колко е важно да си говорим с IT специалистите. Но да поговорим за самата подготовка. Подготовката не е нещо, кой знае колко по-различно от това, което сме си говорили вече на тема спазване на GDPR. Тоест, ние трябва да можем да организираме потоците си от данни и информация, която тече и вътре в организацията и извън нея, и да ги познаваме много добре. На първо място, действително от изключително значение да знаем къде съхраняваме, как съхраняваме и как опазваме нашата информация. Тази информация трябва да е много лесно идентифицируема, дали става дума действително за лични данни или, както казахме преди малко, става дума за строго бизнес данни, информация, ноу-хау, търговски тайни, начин на работа вътре в компанията, начин на работа с клиентите. И въобще какъв тип информация събираме. Отделно от това трябва да можем да разграничим изключително важната за нас информация, дали става дума за чувствителна по характер информация, която е важна за бизнеса ни, или пък другият термин, който употребяваме, дали става дума за чувствителни лични данни. Вече обясних, чувствителните лични данни са такива, които са свързани с нашето здраве, например, с нашите разбирания, житейски разбирания, с нашата политическа, религиозна принадлежност. Тоест, това е една допълнителна, вече високо рискова информация за нас, която много по-лесно може да ни направи уязвими. По много и различни причини, включително и законови такива, даден бизнес може да съхранява такава информация, било то за служителите си или за клиентите си или по друг законов повод. Затова първа и най-важна стъпка е да знаем къде буквално държим, къде съхраняваме този тип информация,
как разделяме информацията по видове, как я категоризираме. На следващо място, тук идва работата именно на IT специалистите. По какъв начин защитаваме тази информация, как сме помислили за това служителите ни как достъпват тази информация. Тук говорим, разбира се, за примери като двуфакторна идентификация, пароли, защитни стени, защото за всеки тип информация имаме различни, както казваме в света на правото, технически и организационни мерки. Ясно е, че една информация се пази с повече варианти, повече IT варианти, а пък друга не е толкова рискова, така че при нея не е толкова сериозен проблем. След като вече сме изготвили план с това на всички вътре организационно да им е ясно къде, как и как опазваме информацията, идва моментът на това да разпределим отговорностите. Подготовката е свързана с това, ако се случи инцидент, да знаем към кого се обръщаме. От най-ниското ниво на служители, които имат достъп до цялата или до конкретна информация, до най-високото, това са управителните органи. Тоест, в иерархично отношение, всеки един служител с достъп до информация трябва да знае към кого се обръща в момент, в който прецени, че се случва инцидент с информацията. За да се случи това, действително много силно препоръчваме да се правят поне на годишна база, поне веднъж, дори и фалшиви, наистина фалшиви тренинги вътре в организацията. Така наречените в нашите среди mock drills, т.е. служителите не знаят, че не се случва наистина инцидент в сигурността на информацията, но това е една тренировка за тях, как реагират, към кого се обръщат, въобще има ли гладкост в този процес, как тече той, така че да не настава хаос. Защо е опасен хаоса? Защото, разбира се, колкото повече се бавим в момента, в който установим, че има изтичане на информация, толкова по-голяма ще стане загубата на информацията и оттам ще затрудним и възстановяването след това на бизнеса. Добре, подготвили сме се. Обаче... Дали? Да, това също е въпрос. Но да кажем, че направени са всички стъпки по подготовката както трябва, изпитани са служителите и изведнъж се случва атаката. Какво става от тук нататък? Естествено, трябва да разберем всъщност какво се е случило. Затова тази фаза я наричаме идентификация. Да. Идентификация на проблема, на пробива в сигурността на информация. Всъщност, тук, разбира се, IT специалистите биха ме поправили, защото може да имаме някакъв инцидент, който не е достигнал до пробив в информацията, който може да бъде решен действително без някакви, въобще нужда от намеса на направен експерт или на някакви законови стъпки. Въпросът е обаче, че когато сме идентифицирали, че действително има пробив в сигурността на информацията, вече трябва да реагираме по-бързо и да разберем тази информация дали се състои от лични данни или не, защото тук, както ще поговорим и след малко, ще трябва да знаем кога се обръщаме към регулатора в такива моменти, каква информация трябва да предоставим на Комисията за защита на лични данни относно това какви лични данни са изтекли и как реагираме в тези ситуации. Тоест, когато идентифицираме във втората фаза от нашият план за реакция, че се е случил пробив в информацията, трябва да сме в състояние да отговорим на въпросите кога точно се е случило събитието,
кой го е установил, до най-малката подробност. Кой служител, какво му е направило впечатление, как е разбрал, дали някой хакер не е влязал в контакт с него, дали е поискан откуп за информацията, дали са предоставени доказателства, които демонстрират, че действително нещо е изтекло или става дума за фалшив опит за хакерска атака, в колко часа се е случил този пробив, от кой канал, дали става дума за човешка грешка или действително за намеса отвън. Това са изключително важни въпроси, които ще помогнат на бизнеса, разбира се, да открие изходното ниво, входната точка на инцидента. След като това се е случило, преминаваме към третата фаза. Мария, тук е много важно да си поговорим за това, че когато сме идентифицирали пробив в нашата защита на информацията, колкото и да е инфарктен този момент, трябва да запазим спокойствие и да не бързаме да трием, да затваряме информация, да се отказваме от нея, защото знаем, че имаме бекъп плани, някъде сме я преместили. Тук идва именно нашата роля и това е много важно да се разбере всъщност от бизнеса, тъй като тук много често спорим именно с IT сектора. Не е правилно точно в този момент да изтрием информация, защото това, което е изтекло и това, което се е случило, всъщност е доказателството за пред регулатора, за пред съда, дори за пред субектите на данни, ако говорим за изтичане на информация, която опира до физически лица и това може да се окаже сериозен риск. Това е нашето доказателство, какво именно е изтекло ли или не. Така че не бързаме да се унищожават ценни доказателства и да се отказваме изцяло от всичко, което е изтекло. Вместо това, разбира се, тук вече навлиза сериозно IT решенията, как да ограничим случилото се, как да спрем теча, но от тук насетне да започне и преценка как да реагираме от тук нататък. Тоест, ограничили сме вече теча, но тук е момента да проверим къде е отишла тази информация. Тоест, проверяваме Dark Web пространството, ползва ли се вече, не дай си Боже, някой от тази информация, доколко това е критично за нашия бизнес. Кой се ползва, дали вече е пусната публично тази информация или някой, отново казвам, се опитва да иска откуп за тази информация. Тоест, това са въпроси, които на фаза ограничаване на последствията от този инцидент могат да се отговорят и е важно да ги имаме като отговор. Въобще, в този момент трябва да можем да сме в състояние и да коригираме набързо, особено ако говорим за човешка грешка, какво се е случило. Това звучи като доста голяма и стабилна организация вътре в Да, така е. компания и ангажимент на сериозен ресурс. Така е, защото иначе наистина допускаме хаос и това няма как да се случи без нужната подготовка. По време на ограничаването всъщност на атаката вече може да се мисли и за използване, например, на форенсик компании, които да започнат да анализират в много по-голяма дълбочина какво се е случило. Това е нещо, например, което не се разбира от бизнеса, защото обикновено, особено големите компании, имат наистина, те са инвестирали в сериозен cyber security екип. Но законът всъщност изисква да сме в състояние да можем да докажем по абсолютно независим път, че отвън нашата компания е аудитирана и е доказано, че нищо страшно не се е случило. Ако, разбира се, твърдим, че този пробив в информационната сигурност не е страшен. Така че това е също един много добър вариант да се обърнем към някакъв форенсик екип, който да подпомогне вътрешната IT структура. Те също излизат със становища и с доклади, които са изключително полезни след това на регулатора, защото той може да прецени действително какво се е случило. Тук, между другото, ми напомняш и говорейки за това, че ти си права, че това е много тежка организация, ми напомняш и за една много интересна тема, която
е хубаво да обърнем внимание точно в този епизод, пък после ще си говорим и в други епизоди за това колко е важно да знаем какви мерки сме приложили, защото нещо друго, което въобще не е ясно всъщност на бизнеса, е, че независимо, че ние сме в качеството си на някаква организация атакувани, нас ни атакуват, т.е. това е едно, разбира се, наказуемо действие. Тя се включва тук и прокуратурата, започваме да изследваме кой ни е хакнал, например, ако това е сценария в случая. Всъщност обаче, по GDPR, ако ние не сме взели нужните технически и организационни мерки да си опазим нашата информация, ние може да носим отговорност. И можем, въпреки че сме уведомили регулатора, да бъдем наказани за това, че реално в буквален смисъл не сме си опазили имуществото и сме дали повод то да бъде откраднато. Много често възникват спорове, ама как е възможно да ме наказват за това, че всъщност аз съм жертва на атака? Но действително тук закона и регулацията изискват от нас да сме много по-подготвени, наясно подготвени, Мария. Това е думата на нашия подкаст. Трябваше да го кръстим TPG Lawyers подготовката, а не Law on the Go. Добре, целият този процес, който сега представи и обясни, на мен ми звучи като много сложен и много продължителен процес, който обаче всъщност трябва да завърши в много кратък срок. Как се случва цялото това нещо? Сега, извинявай, ама ти се видя тук в свои води, дойде в епизодите и почна да се държиш като моето второ аз с синята рокличка и да задаваш въпроси. Така е, то затова, нали, трябва да знаем за какво правим и да сме подготвени. Шегата на страна, права си, всичко трябва да се случи много бързо, обаче от тук идва, разбира се, и разграничението за каква е информация. Нали за това си говорим? Каква е информацията? Ако не става дума за супер критична информация, тези стъпки се изпълняват много бързо. Установяваме какво се е случило, изолираме злонамерения софтуер, приключваме, вадим си изводите, разбира се, взимаме вече допълнителни IT мерки и приключваме с този въпрос. Разбира се, закона изисква да има следа от това нещо, да опишем какво се е случило. И тогава нещата наистина се случат бързо. Те пак трябва да се случат бързо, когато имаме сериозен пробив в информацията обаче и в личните данни, но както си говорихме и както ще обясним след малко реално, тук вече се включват и стъпките уведомяване или неуведомяване, преценка дали трябва да уведомим регулатора. И за това, ако ние не си следваме тези стъпки, ние няма да можем да реагираме адекватно. Не пречи IT частта да върви бързо във времето, но ако не знаем какво правим с уведомяването на регулатора и с това какво се е случило всъщност, къде е ударен бизнеса, какъв е риска за външната среда извън бизнеса, какъв е риска за бизнеса вътре и неговата информация, неговите тайни, неговият начин на работа, няма как това да се случи именно в тези спешни срокове. Така че права си, да, това е сложен процес, който се случва обаче доста бързо и затова трябва да се случи адекватно. Но да си довършим реално стъпките, защото имаме още трички. И те са изкореняване. Първо, нали, вече сме ограничили проблема, вече знаем за какво става дума. И тук вече идва момента, в който можем наистина да изкореним проблема, да изкореним злонамерения софтуер, троянския код. Много сложна работа. Сложна работа, но тук вече можем да си позволим, вече сме събрали нужните доказателства, ограничили сме проблема, вече го изкореняваме, запазваме си нужните доказателства, но изкореняваме проблема. И след това следващата фаза е възстановяване на бизнеса. Възстановяването означава да върнем системите в такова действие, каквито са били преди,
дори да ги заздравим, да ги тестваме, да наблюдаваме засегнатите системи и въобще да гарантираме, че от тук насетне този проблем няма да се случи. Разбира се, колкото и да сме подготвени, знаеш, говорили сме, уязвими сме, след това в един момент ще се окажем уязвими на друго място, но все пак трябва да знаем дали това, което се е случило на конкретна система, е санирано. Защо го казвам? Да, отново някой ще каже, ама това е IT проблем. Да, това е IT проблем. Да, само че как сме разрешили този проблем, как сме се справили с него и дали сме наблюдавали, дали сме се справили с този проблем, отново е информация, която отива при регулатора, ако става дума за лични данни. И тогава регулатора, а след това и съда, ще анализират дали сме били адекватни, дали сме взели правилните мерки и дали действително сме инвестирали в това да си усъвършенстваме системите, за да демонстрираме, че сме направили максимума в това, да не ни се случва поне точно този тип атак. Така че затова си го говорим това днес. Всички стъпки, които взима IT специалиста, всъщност се отразяват и на правната реакция. И затова трябва да можем да разговаряме с IT специалистите и да сме на една вълна, което много трудно и рядко се случва. Защото ако ние днес в този подкаст сме се събрали да преведем правото на езика на бизнеса, знаеш ли колко е трудно да преведем IT езика на юриста и обратното? Мисъл, тук наистина имаме комуникационен проблем, който обаче, за съжаление, се отразява супер негативно на бизнеса. Така де, възстановили сме се и идваме към последната фаза от нашите 6 стъпки в плана – научените уроци. Научените уроци означават това да се върнем назад вече в спокойна среда. Тук не бързаме, Мария. Вече сме приключили с бързането и се връщаме назад, както обичаш ти да казваш, 1 стъпка назад, 2 стъпки назад се връщаме, за да разследваме, да съберем екипа от хора, които са участвали дори в фалшивите тренинги с служители и да си поговорим правилно ли реагирахме, имаме ли как да подобрим нашият план? Всеки бил ли е на мястото си? Бил ли е адекватен за пореден път? И можем ли в нашият процес по подготовка да подобрим нещо? Разследваме действително какви са слабостите в нашата система, защото действително, ако ние си говорим за помощ от страна на информационната сигурност, на защита на информационната среда от IT сектора, много често, в голяма част от случаите и много често всъщност говорим за човешка грешка, за служител, който не е знаел в конкретен момент как да реагира и това е създало много по-голям проблем, независимо от всички защити, които един IT специалист може да създаде за вашата организация. Затова всъщност научените уроци са тези, които ни дават възможност да се върнем в стъпка А от нашия план и да подобрим подготовката си, за да реагираме много по-спокойно и в тези тесни времеви рамки следващия път. Освен това, след като вече сме приключили този план, ми се ще да поговорим и на темата какво всъщност очаква регулатора от нас. Защото действително ние говорихме за как реагираме по време на инцидент, но всъщност регулатора изисква неща от нас. И ако ние не сме подготвени и не знаем какво ще изиска той от нас, точно това е много важно. И се връщаме на първа точка – подготовката. Защото в фазата на подготовката ние вече сме отделили, имаме знание, имаме познания, кои части от нашата информация представляват лични данни. Случва се атаката, движим се плавно по нашия план и установяваме, че всъщност са засегнати лични данни. Тук обикновено настава големият шок за организацията, защото знаем, че текат онези прословути 72 часа, в които трябва да се реагира и да се информира регулаторът.
Така ли е обаче, Мария? Задължително ли трябва наистина да... Ами ще ти кажа, Мария, не е задължително. Това, което трябва да направи в момента онзи служител, който е отговорник за това да оцени ситуацията, е освен да установи дали има теч на лични данни, да разбере какви са тези лични данни, какъв им е обема, дали са високо рискове. Защото, например, ако става дума за един списък от имена, това трудно би довело до някаква сериозна намеса в правата и сигурността въобще на дадено физическо лице. Нали? Това е информация, която е лесно достижима, без да говорим за хакерска атака. Вече обаче, ако става дума за по-сериозен теч, в който има набор от информация за конкретни лица, отново тук няма значение дали говорим вътре организационно за служителите или пък за партньори, клиенти и така нататък, потребители, тогава вече нещата стават по-опасни, защото тези данни, знаеш, колкото по-голяма съвкупност от лични данни, толкова повече широк диапазон за измами, за използването им по какъвто и да било начин. Така че, първо, какво правим? Една оценка на риска, с помощта на направен съветник, действително. Дали е вътрешен, външен, това е вече изцяло избор на бизнеса. Но тук е ключовата роля на правния консултант. Аз тя да питам даже. Да, това е ключовата роля да направи правилната оценка. Дали данните представляват риска за лицата или не. Защо? Защото ние сме длъжни да уведомим и самите лица. Не само, че сме длъжни, ние сме длъжни да им дадем, да им помогнем, да им кажем, виждаме, че са изтекли данни за кредитната ви карта и ви осигуряваме възможност, чрез наш партньор, например, платформа, да следите в живо време дали тези данни ви се използват по някакъв начин. Тези 72 часа. Не, в 72-та часа уведомяваме регулатора. Сега, това, което мисля, че го споменах и в епизода, в който коментирах GDPR, но пак ще го повторя, защото мисля, че това стресира хората и не е ясно. Тези 72 часа действително са императивна мярка в закона, пък закона дава възможност да се мотивираме защо сме се забавили. И регулаторите се опитват да са достатъчно гъвкави, флексибилни, да реагират и да не санкционират толкова много бизнеса, когато не е реагирал в рамките на тези 72 часа. Защо? Защото много често се оказва действително, че първо се реагира първосигнално и се оказва, че не са рискови данните и нямаме дори по закон задължение да уведомим регулатора. Имаме задължение да опишем инцидента, да го пазим в нашите регистри и архиви, но не и да започваме процедурата, уведомяваме на регулатор. Освен това, много повече информация и много по-смислени данни и доказателства ще можем да предоставим на регулатора, ако се забавим малко, ден, два, след тези 72 часа. Така че ако ние се мотивираме в информацията си, това не е такъв съществен проблем. Добре, физическите лица се уведомяват винаги, независимо. Не, при тях е по същия начин. Ако се прецени, че няма риск за лицата, не е необходимо те да бъдат уведомявани винаги, защото реално са взети адекватни мерки, например, или това въобще не са данни, които да представляват наистина някакъв риск, така че това не е необходимо. Всяко обаче едно такова действие, отново повтарям, трябва да бъде описано. Да има следа от него, защото може и да се случи обратното. Може регулатор да направи една проверка и да каже, разкажете ми за този инцидент. Докажете, че действително в този и този момент вие правилно сте преценили, че не е имало риск за физическите лица. Така че тук трябва да се внимава да не се окаже пък, че не сме реагирали правилно. Да. Сега по отношение на регулатора е много важно да кажем на хората, може би някои от тях знаят, разбира се, че Комисията за защита на личните данни има образец на уведомлението за нарушение на данните. Тоест това, което изисква закона, вече е описано в един образец, който е много добре направен и лесно може да се използва. Няма какво... Тук подготовка не ни е необходима. Тук действително регулатора си е свършил работата, улеснил ни и ни е казал какво изисква от нас. Попълвайки това уведомление, то може да бъде пуснато с електронен подпис и онлайн, не е нужно физически да се носи. След това какво следва? Регулаторът ще поиска от нас доказателство.
И сега просто наистина ми трябва синонимен речник, за да видя какъв е синонима на подготовка. Защото ако ние не сме подготвени с нашите вътрешни документи, тук идва сериозния проблем. Да речем ситуация, в която се оказва, че имаме нарушение на информацията, установили сме, че това нарушение включва лични данни, уведомили сме комисията и до тук сме свършили всичко, което е поискало закона. И сме доволни, че сме в съответствие, в compliance. Обаче регулатора казва, аз искам да разгледам всички ваши вътрешни документи и правила, дори тези, които на пръв поглед може въобще да не са свързани с инцидента, за да разбера как вие вътрешно организационно опазвате личните си данни. Случвало се, виждала съм го в практиката, в този момент да се обръщат към нас потенциални клиенти и да казват, много моля, бързо напишете ни едни правила. Не става. Много добре знаеш, че не става, защото те са индивидуализирани. Трябва да познаваш, всъщност това е чара на нашата работа, че се занимаваме с регулации, защото ти трябва да познаваш бизнеса отвътре, за да знаеш какви са му рисковете, какви са му данните и така нататък. Така че ето тук идва моментът, в който може да се окаже сериозен проблем, че ние в желанието си да реагираме адекватно по плана ни за защита при пробив на информацията, не сме обаче подготвени в стъпките назад. Цялостната подготовка всъщност на бизнеса. Да, точно така. Сега, понеже аз специално за регулатора нещата са важни и не ми се ще нещо да пропусна, затова съм си ги написала и ще си позволя да ги погледна, защото ти можеш да ми задаваш въпроси, ама аз ако пропусна нещо важно, после ще се ядосвам. Да, тези неща ги казахме за образеца и за електронния подпис, това е важно да се знае. Боже, Мария ми, аз всичко съм си казала. Въпросите са били достатъчно. Да, аз на практика всичко важно съм казала. Да. Сега, след като съм си казала всичко, ще се върна тогава пък на въпроса, който поставихме в началото. Възможно ли е да се окаже, че сме виновни, въпреки че сме обекти на атака? Този въпрос специално за България беше особено актуален заради течовете в НАП, в пощите и така нататък. И тогава всъщност Европейския съд излезе с едно много интересно решение. Да, по закон регулаторът може да ни накаже, че не сме действали адекватно. Тук дори се използват малко наказателно-правни термини. Имаме умисъл, имаме непредпазливи действия и така нататък. Само че, тъй като пък започнаха регулаторите с това да злоупотребяват и да се санкционират, всъщност бизнеса да се санкционира, излезе едно решение на Европейският съд, което казва нещо много важно. Значи, първо, ако администратора, защото това е администратор на лични данни, който е бил обект на атака, може да докаже, че е взел достатъчно технически и организационни мерки, той тогава не може да носи вина. Отговорност и задължение на регулатора е да провери, било по документи, било да дойде на място и да каже, хайде покажете ми, включително и IT сектора, как се справяте с защитата на личните данни, да провери дали е била адекватна на места тогава. Освен това, за да се случи такова обръщане на отговорността към нас, трябва да може да се докаже умисъл. Тоест, ние сме били толкова небрежни, че реално, почти умишлено, ние всъщност умишлено не сме обърнали въобще внимание на тази част от нашата информация, до толкова сме неглижирали проблема, че сме допуснали, отворили сме вратата на дома си буквално и сме допуснали да се случи една такава атака.
В България случаите са редки и те до един се обжалват. До момента няма успех на регулатора, но това нищо не означава, защото самия факт, че има такива случаи и те са редки, означава, че няма достатъчно информация и не се носи достатъчно отговорност вътре в бизнеса. Много, много често действително се изпада в спорове, ама нали мен са ме нападнали, аз каква вина нося. Нали, просто говорили сме си го неведнъж с теб, че бизнесът носи някаква отговорност за това да си опази данните. Ами не знам, Мария, станаха ли ти ясни нещата на тебе? Ами мен беше много интересно. Най-вероятно доста неща остават неясни, предвид на това, че съм по-външна за материята, но ми беше много интересно и така основните моменти ми станаха ясни. Да. Добре, като човек, който е външен на материята, имаш ли друг въпрос, който може да зададеш? Или пък като миналия път ще изчакаме и нашият екип да задава въпроси? Екип да зададе въпроси. Ами, добре. Добре, като те слушам сега за тази отговорност на бизнеса, си мисля, ако е някой тук от тях представител, и би казал, добре, то не е ли същото като да все едно си оставил дома си отключен и някой просто влезе и го ограби. Мисля, ти виновен ли си в този случай? Не е същото обаче. И ще ти кажа защо не е същото. Защото ти, когато си оставил дома отворен, вътре са си твоите вещи и си е твоя работа и те са си лични. И ако влезе някой да те ограби, дори да си оставил широко отворени вратите, както знаеш, това е наказуемо. А когато носиш отговорността за чужди лични данни и си длъжен да ги опазваш, тогава нещата са различни. То нямаше да има реално регулация за защита на личните данни, ако не се коренеше в това проблема. Тоест тук е баланса между това, как сме успяли ние да вземем нужните мерки да ги опазим тези данни и вече в състояние ли сме да преглътнем една такава атака. Затова ти казах, че това не винаги е възможно, но все пак сме длъжни да вземем тези конкретни мерки и да се защитим пред регулатора, че сме действали абсолютно добронамерено, абсолютно по закон и с най-добрите мерки, които в момента на пазара съществуват, разбира се, възможни, така, защото това да се ограничи до минимум. Да, това е идеята. Така че да, наистина ти си абсолютно права, че на бизнеса това му звучи като ама как така, това е все едно да ми ограбят дома, но не е същото. Не е същото. Внимават. Да. И да се подготвят. И за да обобщим накрая с думите на Лао Цзъ, правете трудните неща докато са лесни, а големите неща докато са малки. А ние сме убедени, че това се е отнасяло именно за защитата на личните данни. Тъмън си помислех, че всичко съм разбрала и ти вкара философски коментари и адвокатски реплики. Айде да се опитам да обобщим какво аз съм разбрала от цялата история. Когато имаме пробив в сигурността на информацията, първо трябва да разберем в крайна сметка какво е изтекло. Нали така? След това да проверим дали случайно част от тази информация не се състои от лични данни, защото тогава всъщност бързаме да уведомим Комисия за защита на личните данни. След това се опитваме да прекъснем, разбира се, теча на данни, да установим къде сме сбъркали, за да може никога повече да не се случва това и да променим програмата си за реакция, така че да нямаме повече течове. И мисля, че това беше. Освен това, трябва за пореден път да запомним основната дума, която непрекъснато използваш, и това е подготовка. Да. Ами да ти кажа, мисля, че в крайна сметка си разбрала в общи линии за какво става дума. А на вас благодаря за вниманието, за това, че изслушахте поредният епизод на подкаста на PPG Lawyers Law on the Go. Очаквайте ни скоро с още много интересни теми, по които да ви бъдем полезни.